Здравейте, приятели! Сега ще ходим на състезание в Габрово. Ще ходите на състезание в Габрово? Да. И ще имате ли медали? Да! Ще плувате ли много? Да! Ще спечелим и ще ядеме. Какво ще ядете, Мики? Състезанието. След състезанието може да хапнете. Айде, успех ви желая. Благодаря. Само да съберем и останалата част от отбора, нали? Да! Казвам се Силвена Христова и съм председател на фондация Живот с синдром на Даун. Още през 2017 година учредихме фондацията с Красимир Ламбов и вече толкова много години неспирно и ежедневно развиваме фондацията и показваме на всички хора, че животът с синдром на Даун е възможен, че хората с синдром на Даун могат да постигат резултати, да имат един по-качествен живот, разбира се, само единствено ако бъдат подкрепени, както от семейството, от специалистите, така и от цялото общество. Първоначалната идея беше да създаваме видеоклипове, в които да показваме нашия живот с синдром на Даун, хубавата страна на живота с синдром на Даун, това как се забавляваме, как пътуваме, резултатите, които постига Микаела и да покажем всъщност, че живота с синдром на Даун продължава въпреки диагнозата и въпреки всички трудности, които срещаме по пътя си. И така можем да споделим, че през 2025 година тези видеоклипове само в YouTube канала ни Живот с синдром на Даун са гледани 100 милиона пъти и това е невероятна гордост, невероятно постижение. Клиповете достигнаха не само до милионна аудитория в България, но и извън България и сме изключително щастливи и това страшно много ни радва. Още когато Микаела беше малка, започнахме да влагаме изключително много в нейното развитие и започнаха работа специалисти с нея още от 16-я ден от раждането й. Беше толкова мъничка и разбира се с много насоки от тяхна страна работихме абсолютно всеки ден вкъщи до ден днешен. Всичко това, което правихме и правим през годините, води до тези резултати, които днес Микаела показва и ние сме много горди и много щастливи, че тя е толкова силно, толкова борбено, толкова можещо дете за нейната възраст, с нейната диагноза. През годините фондация Живот с синдром на Даун е създала проекти по адаптирано плуване, физиотерапия, музикотерапия, арт-терапия, пиано, тенис, кулинарни работилници, групи за родители за взаимопомощ и подкрепа. Организирала е летни лагери и всичко това се случва благодарение на подкрепата на страшно много хора, на дарители, на спонсори, на рекламодатели, които през годините дори се превърнаха и в наши приятели. Много сме щастливи, че успяваме да показваме резултатите от нашата дейност. Щастливи сме, че получаваме признанието от всички вас, защото наистина вие виждате колко много влагаме, виждате резултатите от нашата работа, което е показателно за нея. Ти помниш ли кога започна да ходиш на плуване? Да. Кога? Когато бях малка. Когато Микаела беше на 3 години, я записахме на плуване с единствената цел това да може да повлияе положително върху двигателното й развитие, да укрепи мускулатурата, да се чувства добре във водата, защото водата има невероятно въздействие както на цялото тяло, така и психически. И с течение на времето обаче ние видяхме смисъла, ползата от това и решихме, че искаме да създаваме повече възможности за повече деца с синдром на Даун. И така стартира първият проект на фондация Живот с синдром на Даун по адаптирано плуване. От 2018 година до момента, вече 8 години подред този проект съществува. Браво, Мики! Първа си! Да, аз много обичам да ходя на плуване. Благодарение на изключително много работа, изключително много труд от наша страна, изключително щастливи сме. Много сме горди, че успяваме да създадем възможности и за други деца с синдром на Даун, защото плуването дава страшно много. И така стартира проектът по адаптирано плуване от 2018 година до момента, вече 8 години. Предоставяме възможност на децата и младежите с синдром на Даун, които участват в него, да се развиват, да плуват и да постигат невероятни резултати, такива, които дори не сме си представили, че някога могат да се случат. Първоначално проектът стартира в град Варна, но с течение на годините се разрасна също в София, в Стара Загора, Габрово
И много деца от по-малки градове също пътуваха към по-големите, така че сме обхванали деца от малки населени места, като Добрич, Дупница, Банкя, Севлиево, Гълъбово. Със сигурност ще пропусна и други градове. През проекта през всички тези години са преминали над 180 деца и това е много голямо постижение и гордост за нас, които са получили възможност да плуват и да се развиват. Това, което искаме да достигне до всички вас, искаме да разкажем, искаме да покажем, е, че децата и младежите с синдром на Даун от проекта плуване на Фондация Живот с синдром на Даун днес вече са състезатели, печелят медали. Мики, готова ли си? Да! И на първо място Микаела Ламова, Силве Краси, вие за мен сте хора, раздаващи справедливост и доброта. През есента на 2018 година съдбата ме срещна с вас. По това време моят слънчев Атанас беше на 9 години. Тогава търсех някакъв вид спорт за него. И съвсем случайно в социалните мрежи ми попадна информация за проекта по адаптирано плуване. От този момент до сега той не е спирал да плува. Това е нещото, за което той живее. Хиляди благодарности за това, че той е част от този невероятен проект, който помага на много слънчеви семейства. Благодарение на Силвето и Краси, Атанас влиза с високо вдигната глава в басейна. И не само там. Той се гордее навсякъде със своите постижения, с успехите си, които е постигнал. Благодарение на целият екип, който допринася за това той да е успешен, Атанас има множество участия в национални и международни състезания по адаптирано плуване. Още веднъж хиляди благодарности за това, което правите. То е една огромна крачка напред за слънчевите деца на България. Явяват се на международни и национални състезания по адаптирано плуване. Изключително щастливи са, с невероятно самочувствие и това ни дава още по-голям стимул, още по-голяма мотивация да продължаваме да ги подкрепяме, защото те надминаха дори и нашите очаквания. Искам да споделя, че моята дъщеря Поли е подкрепена от Фондация Живот с синдром на Даун от самото начало на техните проекти. Вече имаме първите спечелени 2 медала по плуване. Благодарение на тях, разбира се. Ще споделя защо. Поли поне 2 години не можеше да се научи да плува. Бях се отчаяла, ако не беше фондацията и Силви по-специално, може би щях да се откажа да я водя на плуване. Щях да реша, че няма да може да се научи. Но Силви каза, виж, водата успокоява, водата е много полезна, нека детето да ходи. Поли се научи да плува. И на първото й състезание, което беше съвсем наскоро, спечели 2 медала, сребърен и бронзов. Толкова е щастлива. Днес като идвахме на училище и ми каза, мамо, искам медали, искам да спечеля медали. Тя вече и осъзна, че с работа всичко се постига. Ако не бяха фондацията, която ме подкрепи не само финансово, но и морално, това може би нямаше да се случи. Благодаря ви много. Обичам ви. Тук искам да споделя и ролята на родителите, която като че ли много често остава на заден план, защото когато родителят има възможност и не се отказва да води детето си, има постоянство през годините, нещата се случват. Чрез плуването Меги придоби увереност и здравословен начин на живот. С малки крачки, но крачим смело напред. Преодоля страха от водата и страха от потапянето във водата. Вече без допълнителна помощ лежи и плува на гръб. Старае се максимално да изпълнява инструкциите на треньора. На тренировките ходи с желание и се чувства щастлива във водата.
комуникира с децата. Вие сте ни голяма подкрепа от фундацията и ви благодарим от сърце. Разбира се, това е невъзможно без треньорите. Много благодаря на Мелен, че научи много да плувам и другите деца също. Треньорите, които работят със сърце, изключителна мотивация, отдаденост и много голямо желание. И ние от Фондация Живот със синдром на Даун сме избрали в градовете, където съществува този проект, наистина най-добрите треньори за нашите деца, защото именно треньорите са тези, които ги обучават. Благодаря на всички! Здравейте, Силви и Краси! Възхищаваме се искрено на вашата упоритост, постоянството и енергията, която хвърляте във всяка една дейност, свързана с нашите деца и изобщо на хората с синдром на Даун. Направихте големи промени в учебниците. Пожизненият ТЕЛК е една важна стъпка за всички нас. Благодарение на Фондация Живот със синдром на Даун, Ивайло посещава съвсем безплатно арт-терапия, също и адаптираното плуване. Помогнахте ни много и в обжалването на ТЕЛК решението му и знам, че винаги можем да разчитаме на вашата подкрепа за всеки един проблем или въпрос, който имаме, макар че сте много натоварени. Винаги намирате време за всеки един от нас. Самия факт, че съществувате за нас, всички родители, е едно спокойствие и една опора. Благодаря ви още веднъж. Здравейте, Силви и Краси. Радвам се, че ви познавам. Възхищавам се на вашата енергия, на вашия хъс и нетърпимост към всичко, което ощетява хората в живота и най-вече нашите деца и хората с синдром на Даун. Благодарение на фундацията, която създадахте, Живот с синдром на Даун, и всичко, което постигнахте, както и програмите по адаптивно плуване, благодарение на които Вероника се научи да плува и сега вече спокойно мога да я пусна в басейна, защото знам, без да се притеснявам, че нещо ще се случи с нея, защото тя се чувства вече като делфин във водата, гмуркаме се, плува спокойно и всичко това е благодарение на вашите неимоверни усилия. Също така и едно от последните ви постижения, това е промяната на наредбата за ТЕЛК, пожизнения ТЕЛК за нашите деца, което е една невероятна помощ, за да не се налага на всеки 3 години да минаваме през едни и същи специалисти, да доказваме нещо, което е очевидно и което няма как да се промени. Благодаря ви още веднъж за всичко, което правите. Успехите не идват бързо, напротив, нужни са много години постоянство, много години да не се отказваме, воля, старание и много упоритост от страна на всички замесени. А Мики, ти общо колко медала имаш, знаеш ли? Колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, много! Много! Тук съм наредила медалите на Микаела, които е спечелила. Златни, сребърни и бронзови, заедно и с първата й купа от щафета. Ей, шампион! А Мики, ти можеш да си сложиш всички медали? Няма ли ти тежат много? Не. Сложна работа. Медалите са близо 40. Микаела е невероятно горда със себе си. Тя изключително много се радва, когато спечели медал, много е мотивирана и има
много голяма амбиция да плува бързо на състезанията, за да спечели медал. На първо място е Микаела Ламбова, спортен клуб "Плувай с мен", град Варна. Ох, ти ми! Медалът не само за нея, но и за всички наши състезатели означава много. Когато отидат на училище след даден турнир по адаптирано плуване, децата носят медалите си, грамотите си. Те се чувстват много специални, много успели. Чувстват се като останалите, че могат да се справят, че побеждават, и това им дава наистина едно много голямо самочувствие и показва и на останалите деца колко много могат да постигнат децата с синдром на Даун. Колко медали имаш, Мики? Едно дала! Браво и купа! Браво на тебе! Я да видим медалите! В проекта по адаптирано плуване участват деца на всякаква възраст, от 1 година до 22 години. И всъщност ние не гоним успехи, не гоним резултати, те просто идват, когато трябва да се случат. И всяко дете прави своите крачки на развитие според неговите възможности, и при едни се случва по-бавно, при други се случва по-бързо, но това няма абсолютно никакво значение, защото водата влияе благоприятно върху целия организъм и върху психическото състояние на децата. Те са щастливи във водата. Тренировките по плуване не са лесни, защото се изисква много концентрация, усилия, издръжливост, дисциплина, и нашите деца се учат постепенно, разбира се, на тези изисквания към тях. И затова всяка една тренировка е една малка победа за всяко едно дете. Много бих искала да благодаря и на всички организатори на турнирите по адаптирано плуване. Присъствието на едно такова състезание по адаптирано плуване е уникално усещане и сме много благодарни, че имаме възможност децата да участват, а ние да бъдем свидетели на техните успехи, защото всъщност виждаме резултатите от всички тези дългогодишни усилия и виждаме как всяка една секунда, вложена в децата, се заслужава. За да продължават тези проекти да се случват, ние имаме нужда от вашата подкрепа. То е благодарение на всички дарения, спонсорства и на продажбите на нашите артикули с кауза, на които страшно много разчитаме. Целта ни е един ден за в бъдеще, защото в момента това е невъзможно, да сме финансово устойчиви и да можем да си позволим всяко едно дете, което има желание да участва в проектите, да се случва и да бъде подкрепено от нас. Затова призовавам абсолютно всички, отидете в нашия сайт lifewithdownsyndrome.com, в графа "Купи с кауза", разгледайте нашите артикули с кауза, поръчайте си, и това означава, че вие подкрепяте проектите и инициативите на Фондация Живот със синдром на Даун. Много е важно проектите да продължат, много държим на тях, за да може всичко, което са постигнали децата, да не се загуби и да не бъде напразно. И се радваме, че вече 8 поредна година проекта по адаптирано плуване успяваме да го подкрепяме, да го поддържаме и да не се отказваме, за да покажем, че децата с синдром на Даун могат да бъдат успешни, имат място в нашето общество, имат право на всичко това, което и останалите хора. И за да се случва обаче това, те трябва да бъдат приети от всички, и когато срещате хора с синдром на Даун, трябва да знаете, че вашата подкрепа може всъщност да начертае тяхното бъдеще. Така че бъдете добри към тях, давайте им шансове, възможности. Наистина не е лесно, но това наистина може да означава всичко за тях. Това, което ни доказаха децата, е, че те могат и успяват въпреки диагнозата синдром на Даун. Довиждане и не забравяйте канала, много е важно!